Здравейте на всички, аз съм Ghostfront и днес ще разгледаме още два продукта на Xtify, а именно мишката и съответно пад за нея. Така, сега... вижте как се отваря самата мишка. Все едно предлагате брак на някой, разбирате. Така... имам въпрос, защо вътре е? Вижте, вътре има някакви бутончета. Има бутон, който пише Xtify, има бутон, който пише GG. Да, този бутон може да го сложите на вашата клавиатура. Така... анбоксинга направен доста готино. В сравнение с клавиатурата, клавиатурата нямаше нещо особено, обаче тук е доста яко. Така, кабелът на мишката е плетен. Имаме черно, с бяло, с червено, с зелени акценти като цяло и син кабел. Имаме доста цветове в тази мишка. Така, мишката е сравнително лека. След малко ще проверя колко грама и ще ви кажа. И ще ви кажа повече за нейните спецификации, обаче сега нека разгледаме на външен вид какво, що и как изглежда. Така, като цяло мишката приляга на ръката ми перфектно. Не е нито голяма, нито малка за моята ръка. Моята ръка е сравнително малка. Но мишката приляга доста добре и се усеща доста хубаво. Така, имаме бърз финиш. Така, какво ще имаме вътре в кутията? Вътре имаме сигурно са менюта и може би някой стикер. Да, Quick Guide и стикерче. Също така, отдолу вие може да видите какъв е DPI, зависимост от цвета, ето тук, на копченцето. Имате 400, 800, 1200, 1600, 3200, 4000, 7000 и 16000 DPI, което е стандартно и е напълно достатъчно за всеки един геймър. Но по-важното нещо е как самата мишка ви приляга в ръката, как изглежда и как се справя с игрите. Преди сме преминали към тестването на мишката и да я включим в компютъра, нека видим пада за нашата мишка, защото все пак ще ни трябва пад, на който да сложим мишката, нали така? Успяхме да извадим езичето. Така, и сега е време да извадим самия пад. И ето самият пад, който е доста голям. Ето го стикера. Ето го и самия пад, който изглежда, смисъл, някакъв готин патърн има на пада. Сега ще го постеля. Да може да го видите и на другата камера и ще поставя и мишката отгоре. Мисля, това е просто перфектен размер пад. Дали ще играете CS, дали ще правите 360 фликове, дали ще играете WoW, League of Legends и каквото искате. Мисля, този пад ще ви свърши работа, освен ако не играте на 100 DPI и трябва да правите така. Падът е мек, удобен е. И мацки якото шарък, смисъл, ме много ме кефи като цяло. Преди не бях запознат толкова с тази марка Xtify. Надявам се да произнасам правилно и добре. Може да произнасам грешно, не знам, обаче марката ми кефи. Ще си направя проучването да видя как се казва и как се произнася точно марката. И да, нека отидем и да включим мишката. Защото като цяло имам доста големи надежди за продуктите на тази марка. Нека се премести към компютъра. И така, нека първо започне с пада за мишка, който се казва Xtify GP4 и е Large, а цветът е Street Blue. Материал, който е изработен от гума и текстил, също така размерите са 460 на 400 на 4 мм дебел и също така това е четвърта генерация от падовата на Xtify. А що се отнася до мишката, тя има сензор, който е Pixar 3389 и е с оптичен сензор, също така теглото на мишката е удобните 71 грама и имате различни разцветки, които може да намерите в сайта на desktop.bg. Мишката има RGB, също така лека конструкция и съвременни компоненти. Мишката е доста устойчива и като цяло се усеща качеството ѝ. Имате различни модове на RGB-то, кабелът е дълъг 1,8 метра и също така тази мишка се използва от много известни геймъри и професионалисти. Като цяло важното, което да споменем тук, е Pull Rate, който е 1000 Hz и е перфектен за професионален гейминг. Думите, които описват мишката, според мен са качество и гейминг. А сега е време да ви дам моето лично мнение за нея. И така, след като разгледахме техническите характеристики, е времето да ви дам моето мнение за тази мишка, какво ми харесва и какво не ми харесва в нея. Нека започвам от там, че зеленото копче отгоре може да сменявате подсветката на самата мишка, а отдолу от малкото бяло копче може да сменявате DPI-а. И така, нещата, които ми харесва в тази мишка, не са малко. Нека започвам от самия дизайн.
Мишката пасва перфектно в моята ръка, предполагам, че на повечето от вашите ръце ще пасва, освен ако ръката ви не е твърде голяма или твърде малко, което се съмнявам. Така, обаче мишката пасва перфектно в ръката и се усеща много добре. Пластмасата е матирана и като цяло напипане се усеща просто уникално. Пластмасата на мишката е изрязана с цел олекотяване и също така през лятото няма да се потя толкова дланите докато цъкате. Другото нещо, което ми харесва, са ето тези два голями бутона за напред и назад. Защото по принцип, като цъкам World of Warcraft, мейн магиите са ми настроени на ето тези два бутона. И когато тези бутони са толкова голями, няма как да ги изпусна и да не ги натисна. Което според мен е хубав бонус. Също така скролът е гумиран и като цяло не се плъзга от пръста ви и работи много добре. Другия плюс според мен е плетения кабел, който кабел няма да се увърта и също така ще се плъзга доста добре по самия пад. Който пат отново разгледахме на Xtrify и изглежда доста хубав. Излиза около 100 лева, обаче е голям и може да го вземете с промокод GF3-ка, така ще получите намаление. Падът е мек, удобен и като цяло си изичи, че е изработен на високо качество. По принцип Xtrify не е бюджетна марка, обаче с цената идва и качеството, за което вие наистина плащате. Но да, минусът, който не ми харесва на мен, е именно самата ширения на мишката. На някои хора може да им хареса, но на мен лично не ми хареса. Аз по-скоро се стремя към симпъл нещата. В сайта на DesktopBG има и розова мишка, има и синя мишка, има и бяла, има всякакви различни цветове. Затова и съветвам да отидат в линка долу в описанието и да разгледате. Но да, не ми харесва ширинията, защото тук тези два бутона, единът е в червено, другият е в оранжево, този е в зелено, кабелът е в синьо, това пак е в зелено, тук имаме бяло, черно. Да, мишката се казва M4 Street и това описва доста нещата, обаче лично аз не съм фен на такава шириния, да го кажем. Обаче пак казвам, в едни сетъпи тази мишка ще стои хубаво, в други сетъпи няма да се връзва. А да, и нещо, което ме кефи много е ето тук вътре самото лого, не знам дали ще мога да го си. Тук вътре самото лого, то свети и пише Xtrify, не знам, вие няма да може да го видите на камерата, защото камерата няма да може да фокусира между тези малки дупчици, но е там, имайте го това в предвид и светка в RGB. Последният думи да кажа за самия пад, общите, голяме, меке и като цяло има доста интересна шарка. Това беше хора от мен, надявам се да ви е харесало ревюто, ако е така не забравя ставите по лайк да се абонирате и в следващия клип ще разгледаме клавиатурата на Xtrify. Линк за продукта ще има долу в описанието, промокод GF3, като така ще получите намаления. And don't forget, stay cool!